какво, Близнак? Кредитните карти не служат само да си правиме с тях разни линейки. Имат и друго предназначение. Могат да се хакват. Правиме го. После почваме да точим пари. Само от богатите. Честен бизнес. Добре, Кука. Международен проект, братле. Влизаме в Европа. С двата крака. Както кажеш, Кука. Мъчно ми е за Ники. Не дей така, братле. Ники е там горе и ни гледа. Ако изпипаме работата както трябва, ще пада пара, братле. Много пара. Ти караш влак. Само не ме карай да мисля. Аз изпълнявам поръчки. Проекти, Близнак. Проекти. Свиквай с новата терминология. Вече сме честни бизнесмени. Момчета, какво правим? Ще работим или да си ходим?